Значи, Изведнъж. тихо, обикновено аз сутринта ставам не знам когато стана. Какво му бе? Как не знам деня ни? От сутринта от вечерта ще кажа. Ставам, правя следвото понякога. Че в банята мия си очичките и зъбките, ям, сядам на компютъра, гледам филм, играя. Барби? Мило? Не, на Need for Speed. И после или идва тя в нас, или излизаме навън къде идем сладолет и после се снимаме. И после като се прибера, пак гледам филм, пак играя и вечерям. После сигурно пак гледам филм и спа. Значи ставам и веднага сядам на компютъра, после се наяждам, после отивам да самия. После понякога гледам филм, ако има нещо интересно по телевизията, слушам музика, пиша се с Елиза, поговарям се кога да излезем. По принцип е към обяд или след обяд. Или така късно към 6. Правим си косата, после сядам на компютъра да изчакам тя естествено пак да си оправи косата. И излизаме навънка, ядем сладолед, снимаме се. Като се прибера, си играя с котката, сядам на компютъра, пак си пиша серието. Гледам какво ново има във Фейсбук, вечерям, лягам, гледам телевизия и да спивам. Да. Чао.